Здравейте, здравейте, драги зрители! Добре дошли в моя канал и в това видео и в моята поредица Ванката в квартала. Много поздрави от град Пловдив. Както виждате, тук е доста топличко. Жега е, така да скажи. Жешко е времето. Жешко е. И аз тук съм скрил на една сенчица. Тук съм фанал. Ето тук има горе на слонния. Какво е? Под слонче. Ето тук има кафе машина от другата страна. То сега не мога обърна докато снимам видеото. Трябва да върта целият телефон. Та седнал съм си аз тук и си пия кафенцето, деца вика, cheers, на здраве, пием си кафенцето и си бича еляка, деца вика, съм с катал и си снимам поредното видео от моята поредица Ванката в квартала, така да се каже. И тук ще ви поговоря малко. Днеска е хубав слънчев ден, така да се каже, така че тези от вас, които се намират занимания, кой който иска забавление, който иска на плаж, който иска на планина, който иска на море. Аз съм тук в парка, в Пловдив, в моя квартал в Тракия. Тук съм роден, тук съм израснал, тук ми мина по-голяма част от времето и тук изобщо си прекарам по-голяма част от времето в квартала, къде да съм. Нали, много от вас ще казват, ама ти тоя квартал, ама какво тоя квартал? Аз съм си тук, какво квартала си е хубав, е, тук има сгради, аз това викам. Тоя парк е малко по-цивилизован от вчерашния. Вчера, ако сте гледали моето видео, оня парк е по-див. Там, тук има много хора, събират майки с деца, мъже, също има бащи, т.е. хора като цяло, има хора, всякакви хора. Но има много деца и там има пясъчник. Оня парк е по-див, той е по-цивилизован. Тук има сгради, тук има магазин, тук има големи хипермаркети и тук идват хора. Тук има кафе машина. Мен този парк ми харесва, защото е по-цивилизован, така да се каже. Няма толкова дървета, храсти, нали, но... Т.е. тук е по-голяма цивилизация, виждаш, бетон, има водичка, има чешмичка и там има чешмичка, обаче там е по-див, т.е. там е по-близо до нас, там по-често ходиш, защото просто е по-близо до нас и е по-див такъв, по... как да ви кажа, там повече е за разпускане. Тук, примерно, като ходя до магазина, преди магазина идвам, сядам, пия си кафето, ето тук взимам си едно кафенци, пия си едно кафенци. Може и след това, разбирате ли, взема си едно кафе, изпия си едно кафе, може и след това, като си вляза в магазина, пак да пия кафе или нещо друго. От магазина, разбирате, ако си взема, зависи тук след пазаруването, зависи какво съм взел, ако съм взел сладоледа, изяждам сладоледа или разбирате, ако съм си взел вода, нещо, примерно ако съм взел по-нетрайни продукти, примерно месо, кисело мляко, яйца, нали, разбирате, сирене, мирене, нали, бързам да се прибера кисело мляко, бързам се прибера да ги слова в хладилник, защото да не се развалят. Разбирате, ако съм взел по-трайни неща, нещо, пакетаж, макетаж, консерви, мусерви, няма проблем, примерно половина един час да отбича тук да откарам. Така че няма проблеми да поседа малко на сянка в парка, така да се поразкарам, да поговоря, да снимам някое видео, да пия някое кафе, да се вия с някой. Така че за мен това е приятно занимание, да седа в парка и да кипича, така да скай, да бича еляка по Пловдивски. Друго, какво да ви кажа? Друго, нали ви кажа, сега ще е до магазина, ще видим нещо, вземем хляб, сладолед мога да си взема. Иначе в града е напрегнато, какво да ви кажа? В града ежедневието е, его сега полицаи минават. Полицаите постоянно минават, вършат си работа, пожарни, полицаи. Кой каквото има, разбирате? Падна ми телефона. Снима ли още? Снима. Падна ми телефона, драги зрители, задуха нещо и го обърна. Аз докато се усета, тук държах кафето. Тук съм си оставил кафе, работи, дрехи. Разбирате ли? Потника, чантата. И такива работи. Сега няма да се разкарам в парк, защото едо сега се разкарвах в парка. Едо сега се разкарвах в парка, драги зрители. И ми загря телефона и изключи и затова ми се наложи да снимам пак видеото, защото не го запази нещо, не видях да съм снимал. Така че видим, ако се запази в хард диск, така да се каже, в файловите, ще го кача първото видео, а това е второто ми видео. Така че ще видим кое ще качим, което е станало по-добро и което има по-хубави кадри. И така, изпивам си кафето, защото да ни държа чашата и да ни гона чашата, така да се каже. И ставам малко да се разкарам, само че не ви кажам, пак ще напече и ще ми изключи телефона. Ето, фърлям в кошчето културно, си фърлям в кошчето чашката. И съм тук в парка, драги зрители. И сядам още малко да ви поговоря, да побича еляка, деца вика. Само телефона да го застопоря и ще го държа. И такива ми ти работи. Ванката в квартала, започнах нова поредица, снимам поредните ми видеа. Няма какво да прави, тук дойде един гълъб ли, гълъбица ли, какво е? Седна, сега чака мъжкия да дойде. Гълъбчетата и те жадни, разбираш, е там има вода, че ще махало да пият вода. Тук лецът има, тук е дървета, мървета, кацат. Скатават се и те по сенките. И птичките им и жега, виж това седна. Не, вижте.
гълъбчето е там, виж. Жега и на птиците ми жега, драги зрители, и вода, трябва вода. Аз това ви казвам, сега ще пия една водичка, пих едно кафе, сега ще пия една вода. Ще я до магазина, си пазара, си взема каквото ми трябва, хляб, това ма нещо за ядене и се прибирам вкъщи, защото там е поне по-хладно. Той вкъщи не е много хладно, ама деца вика пак по-бива. Сянка е, тук на слънце не се издържа. Е, минават хора, разкарват се. Гледам и аз, ама сега няма Джан Джун, няма никой, разбирате ли? И аз затова викам, чай малко да си направя кефа, да снимам едно хубаво видео, да кача някое хубаво видео, разбирате ли? И това е, драги зрители, това е от мен. Общо взето, дайте по един палец, давам ви шанс да коментирате. Вижте, примерно аз как изглеждам на 40-41 години. Ето бицепс, трицепс, разбирате ли, някой да ни каже трицепс, бицепс, разбираш и рамо, рамене. Деца вика, все още ми е останало нещо от спорта, поддържам съм. Е, сега започва, свърши еврото, свърши футбола, сега започват леката атлетика, започват олимпийските игри, започват леката атлетика. Така че 2024-та има да ни предложи много от спортна, чисто гледна, спортна гледна точка. Хубаво лято, хубаво време, културни събития, виждате, кой каквото иска в Пловдив. Специално има много културни мероприятия, културни събития и не само в Пловдив, по принцип навсякъде. Тоест да наблегнем на културата и спорта, драги зрители, защото те са едни от нещата, които ни правят, как да кажа, културни хора, здрави хора, спортни хора. Разбирате ли, аз съм по принцип бях спортна натура, още от малък тренирах лека атлетика, след това футбол, но после вече работа това, ай се ошишкваме, деца вика, почваме да трупаме килоца, килограми, почвам да се занемарявам, да не обръщам толкова внимание на какво ям, кога спа, как спа, какво ям, кога се храна, как се храна. Кога тренирам, кога не тренирам, нали, какво ям, какво пия и вече в живота е, тук гледам хората, ходят на работа. Няма време вече, драги зрители, кой да мисли кога тренираш, кога не тренираш, какво едеш, какво не едеш, то нямаш време, разбираш, и доде се обърнеш работа. Работа, разбираш, то станаваме на почти, аз съм на 40 години, разбираш, не знам за вас, пишете долу в коментари за моите 40 години, как ме намирате, какво намирате. Добре ли съм, зле ли съм, как изглеждам, пишете, дайте съвети. Вие специално на млади години, на по така. Аз това ви казвам, то в живота няма години. Разбираш, въпросът е как изглеждаш, как се чувстваш, какво правиш, с какъв заряд си, с каква нагласа си за живота, какъв мироглед имаш, нали, душата, душевност, аз за това ви казвам. Нали, какви разбирания за живота. Ти можеш си на 20 години пак да си имаш някакви, разбираш, си гледам овцете на село, другия. Разбираш, искал космонавт да става, третия IT щял да ми става, четвъртия продавач в магазин щял да ми става, много добре щял да бъде, петия обслужващ персонал, шестия ще прогресира, седмия ще учи. Тоест хората сме различни, разбираш, единия така, другия така, единия спортист иска да става, другия така, единия набляга на чисто индивидуални спортове, т.е. един човек разчита на себе си, примерно ще ми става IT програмист, разчита на себе си, седене, компютър, другия спортист. Трети иска да е отборен играч, разбирате ли, примерно в някакъв цех ще влее, в някакъв завод, той ще е част от веригата на производство, разбирате, ще е част от отбора, деца вика, разбирате ли, примерно футбол, волейбол, колективните спортове, те са част, ти си част от отбора, т.е. ти си част от цялото, разбирате ли, и това е на работа, отиваш на работа, примерно ти си част от колектива, част от работата, част от едно голямо цяло, разбирате ли, а примерно при индивидуално ти разчиташ изцяло на себе си, то аз това ви кажа, няма лошо и в двете неща. Аз лично това беше една от първите ми грешки, когато тренирах лека атлетика. Аз тичах много добре, обаче на скоците, на скоковите бях слаб. На висок скок, е, сега подобриха скоро рекорда, световния рекорд на скок 2.10 стана. Нали? Така че аз скачах 1.70, 1.80, 300 зора не мога да скачам, обаче тичах добре 50, 60 метра, 100 метра, 200 метра, 300, 400 до 1000 метра, 2-3 хиляди километри. Тоест на къси разстояния спринт и на дълги издръжливост, когато бягахме на къси разстояния, нали, спринта и дълги разстояния и биатлони, триатлони, там какви бяха петобои. Нали, т.е. аз бях добре и се представях добре на бяганията, на тиченията. На дълъг скок не бях кой колко добре, макар че треньора беше така, наблягаше на дълъг скок за мъже, нали, аз като мъж, като мъже. Той наблягаше на дълъг скок в пясък. Нали, аз там също не скачах добре. Т.е. на скоците, на скоковите не бях много добре. На скоците горе-долу покривах, деца вика, едва норматива. Разбирате, едва скачах дълъг скок, висок скок, не бях много добре. Но на тиченията, на бяганията с препятствия, лично на мен много ми доставаше удоволствие да бягам с препятствия. Много добре бягах, много добре повдигах краката, много добре правих, много добре се справях, много добре краката, всичко техника на тичане, на бягане. Обаче лично на мен ми стана скучно, разбирате, там разчиташ изцяло на себе си. И първата ми грешка беше,
аз да се преместя от индивидуален спорт, къвто е лека атлетика, нали, тичане, бягане, скачане и всичко тези неща, дисциплините в леката атлетика. Тоест това беше една от първите ми грешки в живота. Не знам, не съм ги мерил, не мога да кажа точно коя грешка, но е една от големите ми грешки, от първите ми грешки, когато от индивидуален спорт, отлично да разчитам само на себе си, да ида в колективен спорт, какъвто е футбола, и да стана футболист, и там вече разчиташ и на съотборника, и на треньора, и на играчите, и на терена, и на отбора, и на картотеките, т.е. БФС-то, МФС-то, разбираш, там вече разчиташ на отбора, колеги, треньори, играчи, т.е. колективният спорт е съвсем друг. Ти пак разчиташ на себе си. Т.е. ти индивидуалната форма, личната форма, ти индивидуално трябва да се чувстваш добре, да си в добро здравословно и психическо и физическо здраве, нали, да си много здрав физически и психически, но трябва да разчиташ да подадеш на другия, той да отработи, той да отиграе, той може да прецака, ти му даваш пас, той ля-ля-ля, свирка си с уста, айде, твоя пас отива, кофти, разбираш, и не вижда се твоята грешка и така. Аз бях и защитник, и т.е. ако халфовите не си вършат работа, нападателите като ни вкарват, халфовите като ни тичат, халфовите като ни вършат работа, всичко пада върху защитата, драги зрители, защитника се изморя, разбирате, всичко идва, те постоянно нападат, защитника тича, говори се да отнеме топката, и какво става, защитника постоянно в игра, в форма, разбираш, постоянно си в екшен, както се казва, защитника. Ти почваш да се изморяваш, почваш да допускаш грешки и при някоя вече грешка очевидна, очеизвадна, деца вика една хубава грешка и оп, айде гол, айде виновника, кой е грешника, защитника е грешен, защитника е виновен и естествено вратаря, разбирате ли, кой да е виновен, защитата и вратаря, разбираш, това са обикновено виновен. Нападател никога за нищо не е виновен, той може пет положения да ни вкара, разбираш, пет пъти да му е подават на чиста, на празна врата, той да не я вкара, един път ще бие там, оня вратаря нещо ще е заспал, защитата ще го пропуснат, разбираш, ще го изпуснат защитата, вратаря нещо ще го пропуснат, той един път ще ритни ще я вкара, разбираш, и става герой на матча, разбираш, става най-големия легендарен герой, не знам какво. А пък защитника пет пъти ще опази да няма гол, един път ще пропусне, айде, виновен, разбираш, другия матч мога да не играе, картони, мартони, жълт, червен, не знам какво. Защитника винаги го отнася, разбираш. Защитниците са, това е много неблагодарна работа да си защитник, разбираш. И обикновено забелязва си да има някой скъп защитник да се продава скъп. Обикновено нападателите са тия с набузените трансфери, тия, които струват и са скъпи, са нападатели, тия, които вкарват гол, и халфовите, тия, които правят и градат играта, разбираш. Те защитници са плява, пълнеше, разбираш, такива някакви, дето, примерно аз защитникът, там ще вкараме ванката, бе, разбираш, също където аз правя ванката в квартала, разбираш, ще вкараме ванката, бе, разбираш, дай да пуснем ванката, той там ще тича, ще се пречка, нещо ще прави, разбираш, и ванката, ще отнема топката, ще подава там, потъча, ще тича, потъча с ката, тича, не тича, важното е там да има някакъв човек ванка. Аз това ви казвам, на работа също, там ванката някакъв незначителен. Дет, не зависи нищо от ванката, не разчитаме на ванката. Там ванката да има да пълнежа, разбираш, и ванката да се пречка там да играе нещо, да прави. Той толкова и ще взима, разбираш, аз това ви казвам. И после има неразбирателство, аз това ви казвам. Хора, дето са супер с голямо его, искат те да са най-големите, най-първите, всичко от тях да зависи. Те да взимат решенията, без тях не може, разбираш ли, незаменими, вечни и все те да са, все той да е напред, да е от него да зависи, той да взима решения, той да определя. И после като излезе един е такъв кът мен, дед вика, му определя, бе, гледай там, бе, аз тук си да гледам си моята работа, върши си моята работа, гледам си моите неща. Върви ли работа, върви, разбираш, нещата, гол има ли, няма ли, какво става, разбираш, нещата върват ли, добре сме, окей сме, разбираш, ето тук биче майляк. Те направо температура дигат такива, оле, виж го, то цял ден седи, нищо ни прави, бича е ляк, разбираш, напича се, то времето мина, аз тук съм се впрегнал, разбираш, от сутрин до вечер и в крайна сметка пак и двамата сме си еляци, разбираш, и пак и той си пие вечерно време ракията и той прави джиджи-биджи с жена му, разбираш, и отива при жена му, какво става, женке, днеска цял ден бачкам, дай се видим, ай до де се видим, разбираш, и пак времето върви, и той отива до магазина, и той пазарува, и той яде, и сяда на маса, и яде, пи, разбираш, пие, салата си прави, режи домата, разбираш, и аз режа домата, обаче на него му криво цял ден опъва, разбираш, и пас цял ден бича яляк, разбираш, и ти му викаш, добре бе, не дей да правиш така, не дей да опъваш, седи си вкъщи, бича яляк, нищо не дей да правиш, е така. Прави си ти един канал в YouTube и ванката в квартала, разбираш, ти бъди драганката в не знам си къде, разбираш, прави си густо и това, разбираш, ма не, аз не мога, ама такова, ама тогава, що ми говориш на мен? Що ми говориш на мен, колко е хубаво, как е хубаво, какво е чудесно, бъди бе, разбираш, направи си, лай си, комуникирай си, общувай си, споделяй си, той почва да се намира оправдания, така е било, не му казвам, било, аз това ви казвам, на чуж гръб,
Какво беше? И се му е малко, разбираш, на чуж гръб, на другия се му е леко и се му е малко. Това това ви казвам, хора, се, на теб ти е добре, бе, тя твоята е лесна, бе. Ти супер, бе, цял ден нищо не прави, цял ден бича еляка, лай си по интернет, там говори си, видеа си правиш, ти супер, бе. Да, бе, бъди и ти супер, бе. Направи си канал, говори си, споделяй си, прави си видеа, прави си канал, развивай си канал, каквото искаш пари, разбираш, не ме занимай, не ме занимайте с глупости, разбираш, да ми давате на мен наклон. Аз съм си достатъчно гражданин човек, знам какво да правя, как да го правя. Вие ми обяснявате така го прави, така не дей да го правиш, ама това е моно. Аз не им съм меса, аз, примерно той мазач, той шпакова, мажи, аз не отивам да му кажа, ама грешно държиш мала машката, ма не дей така сега, отляво надясно, ма не дей отляво надясно, отдясно наляво, ма не дей сега разтворът ти е мек, ама не дей сега, ще вземе са в твърди разтвора, ма не дей сега фърли го и са тако, разиш, или по мотокарис, оле, не дей сега мотокара, оле, дръпне ръчката, оле, оле, тая ръчка, за какво е, оле, она, оле, тая вилица, разиш, или кран, оле, тая ръчка, она ръчка, ао, дигаш, сваляш, какво правиш, о, ти голяма работа правиш, разиш, или да му кажа, не дей да караш, бе, вземи учи, стани инженер, бе, разиш, какво ще ми караш ти, мотокар щял да ми кара, кран щял да ми кара, ма вземи учи инженер, стани, може да станеш и лекар, стани нещо, разиш, иди учи икономист, стани, ай ти стани, разиш, то цял живот щял мотокара да ми кара, за пенсия се борил, он на другия кранист ми бил, щял крана да ми кара, разреши 15 тона, 20 тона, 30 тона, разреши 80 тона, чакай малко е, вземи учи малко е къл в голата, разреши, те искат да бъхтат цял живот, разреши, он вика, няма пари, не ми дават пари, разреши. Ма ти цял живот блъскаш този чук, разбираш, и маш чука и чака пари някой да му дава, разбираш? Кой ще даде пари, бе, разбираш? За какво ще дадат пари, бе, разбираш? Аз ще фана чука и аз ще млад чука, разбираш? Примерно взимаш чука и чък, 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 чък. И вика, дай пари, какви пари, бе, разбираш? Какви пари, тая работа всеки ще върши, бе, разбираш? Той пари ми искал, разбираш? Другия същия. Буска там цял ден на строежа и вика, ама пари няма. Какви пари, бе, разбираш? Ти какво правиш за тия пари, бе, разбираш? Бачкаш ли? А? Бачкаш ли, има един лав, ще бачкаш ли, ще учиш ли, какво ще правиш, разбираш? Те нищо не искат да правят, не искат да учат, не искат нищо. Нищат, е така, седи и вика, чукам с чука, бе, разбираш? Е тук, бойдисвам, бе. А какво бойдисваш, бе? Аз взема четката и аз ще бойдисвам. Разбираш, те, аз такива хора, разбираш? И аз затова, тук си говоря по интернет, развивам си нещата. И това от мен, драги зрители. Оставям ви, защото много напечи и лично аз много се форсирам, телефона ми загрява, всеки момент ще изключи и не искам и това видео да провъра. Така че палец нагоре, надявам се да ви е било интересно. Следете моите поредица Ванката в квартала. Това беше поредното ми видео. Тук се намирам в квартал Тракия, град Пловдив, парк Елит. Така че вчера бях в ония дивия парк до нас, който аз му викам дивия, ама той си е някакъв парк там. Има си име, мога го видите на картата къде. Тук е парк Елит, той е малко по-цивилизован, така да се каже. Тук има сгради, хора идват. Има хора, мора минават, има водичка, има всичко, има машина. Ще пия още едно кафе, драги зрители, защото става вече отива към 3-4 часа. Нали ви казвам, има и други събития, които трябва да свърша през деня, има други неща, които се случват през деня. Така че това е от мен, палец нагоре, подкрепете мен канала ми, видеото ми, абонирайте се за канала ми, ако ви харесва това, което правя, подкрепете ме. Чао, до чуване и до нови срещи и ще се видим в следващото ми видео.